Стефка Костадинова ще бъде гост тази вечер поново в забраненото шоу на Рачков. Сега обаче се пренасяме в Български футболен съюз, където ври и кипи, подават се оставки, после пък се оттеглят. А Европа дори не разбира какво точно се случва у нас. Отговорът обаче в следващите минути ще търси колегата Александър Костадинов. Здравей, Сашо. Нямам търпение. Майя, здравей. Наистина не е толкова спокойно, колкото е в Български олимпийски комитет и спечелването, честито, разбира се, на Стефка Костадинова. Тя го заслужава абсолютно още един мандат начело на олимпийския комитет. В футбола стават доста интересни неща, доста горещи и се надяваме да стане ясно абсолютно на всички зрители по Нова телевизия къде е истината, какво се случва буквално в изпълнителния комитет, по време, преди и сега, защото по този начин ще си дадем важните отговори на въпросите, които цялото общество си задава, със сигурност е така. Добър вечер, господин Лечко, благодаря ви, че приехте нашата покана. Да честите на Стефка Костадинова, стария нов пост. Да. Да започнем от там. От 2019 година вие се явявате като един вид стожер на истината, с това, което се случва в футболния съюз. Не, бих казал на логиката и на правилата. Аз винаги съм казвал, че трябва да се спазват правилата. Даже да са лоши, аз още тогава казах, че на всички ваши колеги, които са присъствали, са ме интервюирали, да гледат устава. Така, нека да започнем обаче хронологично. 14 октомври 2011 година България загуби от Англия с 0 на 6. На 15 октомври идва оставката на президента на футболния съюз Борислав Михайлов. Три дни по-късно има насрочен изпълнителен комитет, заседание на изпълнителния комитет. Ето там е уловката. Там е ябълката вече на... Не е уловка, просто това се... Какво се случи на този изпълнителен комитет? Ами, той е явно на всички. Смисъл такъв, че беше поискана оставката на Боби Михайлов. Кой поиска оставката на Боби Михайлов? И вие предполагам, че имате някакви записи от премиера и от министър Красен Кралев. Тоест, държавата абдикира от футбола в този момент. Аз не го разбирам така. Да абдикира, поставя своите условия. Нали, тук трябва да спомене, може би по-нататък ще ми дадете възможност да кажа, че ние през последните 3 месеца преди това подготвяхме една програма, която така или иначе трябваше да я покажем на властите имащите. Така, в лицето на държавата, напълно естествено. Да, ще стигнем и до там. Надявам се да го разясня. Разбира се, това е важно нещо, защото все пак, когато говорим за някакъв период на развитие и план в един футболен съюз и въобще в една спортна структура, трябва да се каже дали този план съществува и какво представлява. Ще стигнем и до там. Въпросът ми е, защо се случи това, че в един момент правителството и хората, които са начало на държавата, оттеглиха доверието си от президента Борислав Михайлов. Вижте, аз мисля, че трябва да го припомним това нещо. Един злополучен мач, който така или иначе не беше приятен резултат. Това е факт. Никой не е щастлив от този резултат. Но имаше едни скандирания, които така или иначе, пак предполагам всички се спомняме, или вашите зрители трябва да се спомнят, които влязоха и излязоха безнаказано. Това мисля, че наясно са, да не казвам всички хора, но повече хора са наясно как се получава. И говорите за расистските скандирания по време на двубоя с Англия. Да, аз не обичам конспирациите, но може би един месец преди това се е знаело това, че се случва. Знаело или вие сте знаели? Аз лично мога да кажа, че съм подучил, но не съм го вярвал. Факт е, че се случи. И на другия ден, напълно естествено, с оглед на това, което се случи и слабия резултат, може би. Наистина не беше приятно, че името на България се вкарва в расистски скандал, но мисля, че това не би следвало да е повод да се иска оставката на един легитимно избран президент, който се избира на Конгрес. Това е вмешателство в една независима организация, която сме ние, която го твърда. Ние сме единствената федерация, спортна федерация, тук напълно естествено трябва да говорим повече и в тая насока, която е независима. Така и още повече в устава, който е пред мен, по начина, по който един президент се избира или може да бъде вече не такъв изпълняващ тази длъжност, това могат да го направят клубовете, които са легитимно регистрирани в футболния съюз и са членове, които гласуват на Конгрес. Значи, за да стане разбираем на вашите зрители, все едно, че вие имате една фирма, пък аз с текущи такива промени или ходове искам да ви усвоя фирмата. Това се получи де-факто. Тогава?
Би го нарекал вътрешен преврат с участието. Казвам, винаги питате ме, давате ми думата, благодаря за което. Аз си казвам мнението и съм го казал още тогава. И аз бях единственият човек, който казах, че няма да си подам оставката. Така, ще стигнем поли... и до вашата оставка, защото това е много важен момент. Да. Но какво щеше да се случи, ако Борислав Михайлов не беше се съгласил с сега, тази да не, да не бих ви отговорил последния начин. Преди 10 години аз имах дела. Ще ме разберете. Малко ще ви загубя от времето. Каква организация УЕФА, нали, за да стане ясно на хората? Имах дела, бях осъден на първа инстанция и аз съм в една комисия с Бекенбауер, с все известни хора, 10 човека. Много хора от нашия изпълкон сме в комисиите в Европа. Така. В УЕФА. Тогава нашия президент ми звънна и каза така. Или трябва да излезеш от комисията, или трябва да те замразим участието в тази комисия, защото в УЕФА правилата са такива. Когато има някакво съмнение за нередности, това са правилата на УЕФА. Сега в момента по същия начин. И затова Боби Михайлов беше разумен. Него трябва да го питате напълно. Аз казвам моята гледна точка, защото съм присъствал на всичките тези събития. Затова искам да стане ясно. Да, стига да имаме тази възможност. Да, да. Де факто, през тази година и половина ние не сме спирали да комуникираме с УЕФА. Пращали сме всякакви отговори и въпроси наши, ако сме имали. Излезе от прокуратурата становище, че няма нарушение. Също сме го пратили. През тази година и половина ние сме едно семейство, ние си комуникираме с тях. Тоест, говорите за делата, които бяха, тоест не делата, ами следствените проверките, действия, които... проверките, да, които бяха наложени. И какво излезе от една година и половина, чисто морално, да, де-факто, аз го разбирам като човек, който е разумен, той е по-друг характер, не е като мен, не е като вас, така си е взел решение. Дали е бил под натиск, аз си казах му. И отново сме на тази сакрална дата 18 октомври, за която говорим, защото по устав, след като президентът на Футболния съюз оттегли, т.е. подаде оставка, на негово място трябва да застане по документация първия вице-президент, този, който сте вие. Йордан Лечков. Така. Какво се случва тук обаче с Йордан Лечков? Защото в последствие, когато виждаме, че временно изпълняваш длъжността президента в Футболния съюз става Михаил Касабов, Йордан Лечков вече не е част от тази структура, той става само като член на изпълнителния комитет. Ами, аз съм го разказвал, за пръв път ще го кажа на широката аудитория, понеже изразих моето становище, че няма да подавам оставка. Колегите бяха готови, пък и то не е срамно. Колегата Камен Костадинов предложи веднага да бъде сменен и първият вице-президент от поста първият вице-президент, което е нонсенс в всякакви правила. На какво основание? Точка разни. Точка разни? Това е много дълга тема, вие ще загубим много време. Да, с президента Михайлов. Аз бих посочил само... Да, виждам, че носите документ, за който много време се говори... И понеже цяла година и половина твърда, че Мишо Касабов не е правилно вписан в... Какъв е този документ и какво означава за нашите зрители? Ами е този документ по устав им трябваше на търговския регистър, за да впишат друго лице, освен първия вице-президент, който се казва Йордан Лечков. Тоест този документ не е подписан от вас? Не е подписан, да. Ако намерите такъв документ... Това е документът, който вие за първи път показвате пред широката обществена аудитория. От тук веднага изниква логичния въпрос. При липсата на подпис и официализиране на този документ, това означава ли, че Михаил Касабов нелегитимно управлява Футболния съюз в рамките на последните 558 дни? Веднага аз го казвам, нали? Не се съмнявате, още веднъж го казвам, да. Търговския регистър да вписа не е правилно Мишо Касабов. Тоест, вие казвате, че една държавна институция нарушава правилата. Еми, тя самата държава се намеси. И виждате, когато нещо не върви по правилата, рано или късно, и сега идва казуса, което много се шуми, идва казуса, че Боби Михайлов не е вписан. То е, примерно, има си ред, ще се обжалва по реда и ще се дадат всички неща на местата. Вие в момента сте в този 7-дневен срок на обжалване, да, на новото невписване, да, на Борислав Михайлов като президент, но ето, вие самия... Ами ще се противоречи самия държавен орган, търговски регистър, ако... Вие самия също обжалвахте, да, вписването на Михаил Касабов. Това нека да го оставим на юристите. Аз мисля, че достатъчно ясно стана на хората. Всичко ще се подреди. Ако има правила, това, което казах в началото, би следвало да се спазват. Добре, само това през цялото време съм казал.
Заявявам го за пореден път. Не съм искал да ставам президент. Не искам да се кандидатирам за президент за бъдеще, понеже може да ме попитате, да не е някой да каже. Просто съм спазвал правилата. Защитил съм си авторитета, името, работата, която съм свършил, успехите, които съм постигнал през годините. На колегите съм го казал в лицето, понеже аз съм прям човек, затова много хора не ме харесват. Чиста ми е съвестта, понеже бях упрекнат, че едва ли не си измислен и лъжа, но ето, истината винаги идва наяве, когато човек действа принципно. Така, чисто документално, вие сте застрахован, както се казва, чисто административно с нещата, които казвате. Но, действително, кой в момента е президент на Български футболен съюз? Още по-интересно става. Защото вече имаме решение на изпълкома. Което единодушно, трябва да кажем. Да, единодушно е. Тук става още по-интересно. Да, казусите са страшно заплетени. Агенцията по вписването подказва... За това казвам, не се правя на интересен. Слушайте, когато ви говоря. Сега много колеги казват, да бе, аз не ти вярвах, както един ваш колега на среща е така. Ето фактите. И казваме на тези хора, които младите искат да не е това пътя. Ако продължават по същия начин, ако държавата продължава съмес, 10 години няма да има редовен конгрес. Няма да има съд, който да впише следващия и да има конгрес сега. Той ще бъде нелегитимен. Добре, при положение, че вие даже казвате... Даже редовният конгрес, ако зависи от кой бъде свикан, ако не бъде правилен човек вписан, разбирате ли? Значи трябва да се възстанови старото статукво. Колкото и лошо да звучи това нещо. Статукво. Тоест, сега вие трябва да бъдете възстановен на стария си пост, законно избран вице-президент, първи вице-президент. Това устава го казва, не аз да съм възстановен. Аз нямам нужда просто да стане ясно на хората, да, какво на хората трябва да се случи. Ясно. Трябва да се впише Боби Михайлов, за да се възстанови, за да може да бъде какъвто и конгрес да искате. Ако хората искат конгрес, единият път я подсказвам на младите хора. Съберете си подходящите необходимите подписи. Да, по този начин само. Сплюване по медиите. Жалко, пада нивото и нашето, и на футбола, то достатъчно е ниско. Това не е пътя. Вижте колко съм добронамерен и подсказвам. Това са правилните неща, които трябва да се случат в близко време. В член 37 от свикване на конгреса в устава на Българския футболен съюз е записано, че това може да се случи по искане на една трета от ВК членовете, които са регистрирани. Да. А в един момент дойде подобен свитък, както го нарекохте, с необходимите подписи, но се оказа после, че на изпълкома на 15 марта този свитък не беше одобрен, защото имаше подписи, които бяха легитимни. Става въпрос да не е одобрен. Става въпрос, че са подвели хората едно на ръка, за какво се подписват. Другото, което е, когато правиш такава подписка, трябва да имаш решение на самия клуб. Решение на управителното тяло. Съответно подписано, подпечатано от човека, който е упълномощен, който е президент на клуба, секретар, ако щете всичко това, което следва в... Колкото и да са смешни тези малки клубове, така както ги обиждат, защото ние сме футболен съюз за всички. Защото се чуват гласове, едва ли не, че на големите клубови гласа тежал повече. Страшно много неща имаме да кажем, защото те държат своята истинност и трябва да бъдат казани. Първо, застрашени ли сме по някаква степен с това, което се случва в момента в футболния съюз, от санкции, от FIFA и от UEFA? Категорично не. Защото чувам и други твърдения. Няма да споменаваме имена, нали? Да? Позволи си един човек днеска да ми коментира както и да е. Нито е обичан да го казвам така, да бяга срещу мен не може да ме стигне, но това отделно. Категорично не. Тоест няма никаква заплаха, нито на клубно, нито на национално ниво. Абсолютно. В момента да, ще се прати необходимата информация. Аз затова с това започнах. Ние сме част от семейството на УЕФА. Ние се комуникираме постоянно и е съвсем нормално. Затова ви давах този пример. Защото хората се интересуват какво става и ние ще им отговорим. Добре, минаваме паралелно тогава към... Ако искате, можем да се хванем на бас. Ами аз по принцип не обичам се хваща на бас. Не, с тези хора, да. Добре, окей, защото... това са важни неща, така или че те ще останат. Ето това остана... остава, аз искам това да остане. Да, защото се надяваме плашат... се абсолютно да няма санкции. Естествено, но това е най-доброто за държавата. Плашат гаргите. Така, но, извинявам се за грозния израз. В рамките на тези години, докато вие сте в управлението пряко на Български футболен съюз, се случиха няколко много интересни моменти и тази фактология, като започнем от далечната 2011 година, където сегашният кандидат за президент на Български футболен съюз, който обяви официално, че ще се кандидатира,
името му е Митко Барабатов, той каза и пряко вини вас тогава, че вие водите групата, която мъти водата в националния отбор. Ами аз няколко пъти отговарям. Ще отговоря пак по същия начин, защото смятам, както е избран изпълкома, така изпълкома избира хора, които отговарят за съответните ресори. Свършва матч. Вашите колеги журналисти след мача с камерите там. Нали така? Така. Излиза отговорника за националните отбори. Който сте вие? Който съм аз. И му задават въпрос. Аз отговарям това, което съм видял. И не се разминават мненията. Затова съм душевно успокоен. Това, което виждам на мача, това, което казвам пред вашите камери, това е. И ако някой друг, освен мен, коментира нещо по-различно, напълно естествено, всеки има право да коментира. Но аз казвам като отговорник, за това стоя с лицето си тук днеска, че съм коментирал. Никога не съм изпадал в лични нападки, никога не съм обиждал. Искам да кажа, че винаги съм бил обективен. Никога не съм бил критичен. Добре, тогава... Тежко ще им стане, ако бъда критичен. Винаги съм бил обективен. Това, което съм видял. Кратко и ясно. Това, че друг по някакъв друг начин е видял матча. Тогава в един по-късен етап Димитър Барбатов заяви, че ще дойде времето, когато да дойде да оправи българския футбол. И заяви буквално преди няколко часа, че сега е дошъл този момент. Мисля, че добре, ще отделя малко време на тези млади хора. Бъдещето е пред тях. Наистина. Мисля, че бях толкова добронамерен и им показах правилния път, по какъв начин трябва да го направят. Няма да се заяждам с тях, наистина. Никога не съм се позволявал да изпадам в лични нападки. Ако някъде съм сбъркал, поправете ме. Никога не изпадам. Винаги знам какво говоря. Подсказах им какъв е пътя. Нека да се съберат подписите или да изчакат редовния конгрес, ако всичко е наред. Да си, който иска да се кандидатира, аз казах, че нямам намерение, няма да се кандидатирам. Да си кажат с кого ще работят, какво ще направят. И хората ще гласуват. Това са 500 клуба. И понеже там имаше спекулации, че едва ли ние си ги измисляме тези клубове. Ето сега с новия закон за спорта. Видя се колко са клубовите. Близо 500 клуба са. Колкото са гласували на последния конгрес. От тези 500, 350 имат ли реалната подкрепа към Борислав Михайлов? Абсолютно. Дойдоха си документите при нас. Да, защото многократно... Това, което го коментираме, сега в момента, вече го коментираме с изявлението. Това е лично решение. Както подаваш оставка и когато ти виждаш, че тези хора, които са ти гласували доверие, те подкрепят, съвсем нормално е. Излезли са проверките на полицията, на прокуратурата. Напълно естествено. Плюс това, бих си позволил да кажа, Боби Михайлов мен не ме е питал да си подава оставка. Когато се кандидатираше да става президент, ме пита. А когато сега ще не се кандидатира е Борислав Михайлов. Това е негово решение. Той ще се прецени. Аз не мога да говоря. Питам ви във връзка с това, че... Не, той се заяви, че ще иска да се завърши това, което е поел като ангажимент. И чисто да ви кажа, пак да не изпадаме в детайли, по-малко не може от един мандат, повече може. Значи, 2022 е казано, че трябва да има редовен конгрес. Редовен конгрес. Ако иска някой извънреден конгрес, да се съберат подписи. Необходимите подписи, които трябва да се получат за втори път го казвам. Толкова съм добронамерен. Това е начина. Добре, самият... Не плюяне по медиите, през медиите никой нищо няма да постигне. Самият господин Барбатов в пост в социалните мрежи каза един вид в един така отговор, предпратка към вас, че той е контактувал единствено и само с хора, които са представители на УЕФА, хора, които са представители на клубове, за да може да вземе решението да се кандидатира като президент на футболния съюз. Все още Йордан Лечков е член на футболна комисия в УЕФА. Как мислите? 7-8 човека, Мишо Касабов, Емо Костадинов, Наско Фурнаджиев. 7-8 човека, ние също контактуваме с УЕФА. И то официално. И ние не си измисляме. Ако някой... Аз, примерно, не искам да хоря. Примерно. Много хора ходят постоянно. Добре, за тогава... кафе, за сандвич няма значение. Ние, това са официалните контакти. Ние сме легитимни.
Ние сме легитимните представители на Българския футболен съюз в УЕФА. Така, в тогава защо господин Лечков... Вижте, позволете ме, не искам да коментирам. Не, съвсем друго исках да ви питам. Те са други хора, съвсем. Те си имат някакви виждания, имат някаква подкрепа. Защо последните дни излизат декларации от фенове на големите отбори, представители на ФБ Лига, които са против този тип ръководство? Дори поканиха... Нека си заведат желанието или несъгласието, когато дойде конгреса. Нали ви казах, това ние в България трябва да се научим. Даже да са лоши правилата. Има правила. Ако не ви харесват, на конгреса ще ги променим. Разбирайте, това няма по какъв друг начин да се случи. Защото напълно естествено на приятелска основа, аз мога да ви намеря много хора, които да почнат да плюят. Но аз не съм си го позволявал никога и няма да го направя. Така, надявам се да станахме... Това, те трябва да се доказват. Ние сме доказано според много хора, доказано лоши управници. Надявам се да е станало пределно ясно за всички. Аз бих казал да говоря малко по-лични неща понякога, защото ние сме доста скромни. Нямаме време, наистина времето ни притиска. Ние сме доста скромни и неудобни. Аз затова ви казах, защото ние сме независима организация. Защо не се зададете обратно въпроса, че всички тия спортови, които преди малко Стефка беше избрана, те са зависими от държавата. Да, вие сте един единствен орган, който не зависи от държавата. Защо не зададем обратно въпроса? Значи само ние останахме непревзети, да превземем и тях, така ли? Добре, очакваме това... Това не е ли начин да се подскаже, че всички трябва да слушат? Очакваме тогава вашето ръководство на футболния съюз да продължи до февруари 2022 година. Аз съм дошъл за други неща. Въпросът е, че влизаме в новините, нямаме абсолютно никакво ефирно време. Съвсем кратко, просто истина съвсем кратко. Важно е да се промени закона за финансирането на всички спортни клуби, не само на футбола. Важи за културата, важи за изкуството. Трябва да се освободи от 91-ва година един закон, който забранява де-факто и не ти признава разходите, които даваш за спорт. Благодаря. Това е по-важната тема, която примерно трябва да дискутираме, дано следващите време ми дадете повече време. Надяваме се да е така, ще това е тема в развитие. Благодаря още веднъж, господин Лечков, за половина съм го предложил. За вашето гостуване. Благодаря ви още.